Здравейте! Днес ще си поговорим за предстоящото пълнолуние в Лъв, което ще настъпи на 5 февруари, малко преди 20 часа и 30 минути българско време. Управляван от Слънцето и стихията на огъня, Лъвът често се характеризира като звездата, или по-точно като главният актьор на зодиак. В крайна сметка, хората, родени под този знак, притежават лидерски умения, смелост и са магнетични личности, които са под прожекторите в центъра на световната сцена. Те са толкова топли и приветливи, колкото и достойни и самоуверени. Този знак отлично познава подаръците и силните си страни, които притежават. Лъвовете дават толкова, колкото получават. Ако им покажете уважение, те могат да бъдат невероятно щедри, любовилни и лоялни. Те са силни и горди. Февруарското пълнолуние в Лъв ни приканва да отворим сърцата си, за да обичаме и да освободим всички блокажи, подканва ни да поставим себе си, нашата работа, взаимоотношения и страсти в светлината на прожекторите. Той е тласък за индивидуално поемане на риск и колективна еволюция, тъй като Вселената ни насочва напред към нови брегове. И както всеки път по време на новолуние и пълнолуние, аз се включвам, за да ви дам така няколко съвета, какво да правите по време на дадения енергиен период. Отново съм подготвила 10 точки. Като първа точка съм записала да обърнете специално внимание на новите хора, които влизат или излизат от живота ви през този двуседмичен период. Кармичните модели, особено тези, които може да се окаже, че повтаряме, подлежат на преразглеждане, тъй като всички фиксирани знаци са толкова активирани, балансът, гъвкавостта и желанието да се справите с старо предизвикателство, с нова гледна точка, ще бъдат полезни. Втора точка – разгледайте нещата, които искате да проявите. Може да направите няколко ритуала на пълнолуние или да напишете списък с най-дълбоките си и най-съкровени желания. Ключовите въпроси, по които да размишляваме, които да си зададем по време на пълнолунието в Лъв, са следните. Как може да балансирате по-добре ангажиментите си към романтиката и приятелството? Първи въпрос. Втори въпрос. Как можете да изразите себе си по-ефективно? Трети въпрос. Какво искате да отстоявате? Четвърти въпрос. Как може да изразите себе си по-креативно? Отговорете на тези въпроси, просто задайте си ги и вижте какви отговори ще получите. И те могат да са ключ към по-нататъчните ви действия. Като четвърта точка съм записала лоялност. Може би ще усетим по-голямо чувство на лоялност по време на това пълнолуние. То ще ни помогне да разберем кой е лоялен към нас и кой не е. И може би ще се откажем от хората, които са нелоялни. Кои хора ще искаме да останат до нас и кои не. Знаете, че пълнолунията са период, в който пускаме, освобождаваме. Така че преразгледайте тази точка и освободете се от хората, които не са лоялни към вас. Пета точка. Ритуалите, които е добре да правим, са според елементите. В зависимост от кой знак е луната, трябва да включите нещо, което ги представлява. Например, огнените знаци, Овен, Лъв и Стрелец, могат да запалят свещ. Аз препоръчвам Тратака медитация, има я на канала, ще я добавя допълнително в описание на видеото. Тратака медитацията е взиране в свещ и аз лично много я харесвам. Земните знаци, Телец, Дева и Козирог, биха могли да се занимават с присаждане на стайните си растения. Въздушните знаци, Близнаци, Везни и Водолей могат да направят някои дихателни техники. Водните знаци, Рак, Скорпион и Риби биха могли да си направят вана, така да се поглезят, вана изпълнена с етеричните масла и аромати, които по-късно ще уточня.
Така, шеста точка, карта Таро. Картата Таро, която се свързва с знак Лъв, е силата. Силата е под номер 8 в Таро. Осмицата е символ на безкрайността, свързва се с енергията да направим нещо от временно в постоянно, защото ще бъдем подкрепени от енергията на Луната, така че помислете и върху това. Според чакра системата, това е седма точка. Аз лично ще работя с трета и с четвърта чакра, тъй като Слънцето е управител на зодия Лъв, затова е хубаво да работим с манипура чакра и слънчевият сплит. Това е нашият вътрешен огън. На канала също може да намерите всички плейлисти с чакрите. Наскоро ги публикувах, така че може да се възползвате. И втората чакра, с която ще работя, тъй като Лъвът се свързва физически с сърцето, е добре да работим с сърдечната си чакра Анахата. Така че двете чакри, с които е добре да работим, трета и четвърта, вътрешният огън и сърцето. Така, осма точка, кристали и свещи. Лъвът се управлява от Слънцето, както казах. Енергията е огнена. Цветовете, с които е добре да работим, са жълто, оранжево, червено и златно. Кристалите са диамант, цитрин, жълт яспис, топаз и тигрово око. Хубаво е да ползваме златни бижута, ако имаме, и да ги заредим на така лунната светлина. Девета точка, аромати. Ароматите, които е добре да ползваме, са здравец, тамян и джинджифил. Така че, както казах, може да поставите, ако сте някой от водните знаци, да си направите вана с някой от тези аромати, етерични масла. Билките, които е добре да ползваме, десета точка на това пълнолуние, са невен, лайка, розмарин, хвойна и шафран. И сега тук има нещо интересно, което искам да добавя. Може да използвате кокосово масло, за да подобрите работата на ума. Зехтин за растеж и богатство. Грейпфрут за красива кожа, красота и пари. И така, това беше от мен. Надявам се видеото да е било полезно. Ако то е така, ще съм благодарна да го харесате, да го споделите в социалните мрежи. Също така, ако все още не сте се абонирали за канала, ще съм благодарна да го направите. Пък ако сте се абонирали, може да го споделите със свои близки и приятели, за да достигне до повече хора тази информация. Желая ви прекрасен ден и честито пълнолуние в Лъв!